В днешното видео ще говоря за предстоящия циклон, който се очаква да повлияе на времето в България в периода от 26 август поне до 1-2 септември. Този циклон се очаква да бъде стациониращ и сега нека да го видим на картите, които са от сайта pivotalweather.com. Тази карта е с налягането на 500 милибара и ни показва къде се намират високите циклони. Тук това е картата на Европа, а ето тук, където показвам с мишката, това са вече границите на България. И нека да видим като за начало как се сформира този циклон. Давам малко напред с часовете и отиваме на 24-ти вечерта и може да видите как на 24-ти вечерта високият циклон започва да се формира тук над източните части от Черноморието и в последствие започва да се движи ретроградно на запад към България. Ето сега може да видите как този център се разширява и започва да се движи на запад. И започвайки да се движи на запад, виждате как също така започва да се засилва относителната въртеливост на въздуха, което естествено създава и приземна конвергенция и условия за валежи. Като за България на 25-ти вечерта ще навлезе влага над източна България и над Черноморието и именно там се очаква да започнат да се развиват грамотевични бури. На 25-ти през деня все още влагата няма да бъде налична и ще има инверсионен слой, който ще спира конвекцията. Не очаквам до обяд да успеят да се развият грамотевични бури, но на 26-ти вечерта, вече с навлизането на влагата и с източника на издигане, който ще бъде самия циклон, вече ще започва да се развият грамотевични бури на много места по Черноморието и в източна България, като ще има и доста подходящи условия и доста силна нестабилност. Това вече ще го видим в последствие. Сега нека да видим като цяло как този циклон, висок циклон се развива в последствие. Ето може да видите как се завърта. Това е високия циклон. Центъра му в момента е над България. Може да видим това е към 28 сутринта. Центъра на високия циклон е над България. Естествено, приземният циклон, центъра на приземния циклон се различава като местоположение в сравнение с центъра на високия циклон. При земята циклона ще бъде над Черно море, като цяло той ще стационира над Черно море, но също така и ретроградно ще се придвижва малко на запад и ще носи влага и условия за нестабилност и бури в източна България, особено по Черноморието. Част от тази влага е възможно да достигне и централна и западна България, но там нестабилността няма да бъде толкова силна и най-вече в планинските райони може да превали. Но сега нека да погледнем също така специфичните карти за грамотевични бури, за да видим процеса на 25-ти вечерта в по-големи детайли. Отивам тук на сайта с картите, които са предоставени от екипа на EastofX. И отиваме на тази карта, която е специфична и показва комбинацията между конвективната налична потенциална енергия и среза на вятъра. Където имаме високи стойности, там имаме като цяло по-силна нестабилност. И сега нека да отидем именно на 25-ти. На 25-ти към обяд все още виждате, че над България нямат силна нестабилност, но когато отидем към вечерта, може да видите как вече тук на Североизточна България особено започва да се вдига тази нестабилност, която в последствие ще се придвижва на запад и ще донесе грамотевични бури през вечерта на 26-ти. Т.е. на 25 срещу 26 и на 26 сутринта. Нека да видим сега и допълнителни карти, които да ни покажат наличната влага. Ето това е картата, която ни показва наличната влага в слоя от 0 метра до половин километър височина. И сега, където са по-тъмните цветове, това е по-висока влага. И виждаме как от Черно море започва да се придвижва по-влажна въздушна маса и да обхваща източна България. Именно това вече допълнително ще засилва условията за грамотевични бури. Също така ще имаме доста динамична атмосфера, ще има срез на вятъра, т.е. промяна на скоростта и посоката на вятъра височина, като среза на вятъра ще бъде около 15 метра в секунда, което не е достатъчно да поддържа суперклетки, но е достатъчно да поддържа мултиклетъчни бури. При земята в слоя от 0 до 3 км ще имаме промяна на посоката на вятъра във височина, което подпомагат за въртеливостта на възходящо течение на бурята и евентуално на мезоциклона, когато имаме суперклетки. В случая няма големи условия за суперклетки, понеже среза на вятъра е 15 метра в секунда, а минимума за суперклетки обикновено се смята 20 метра в секунда.
но все пак при тази силна спираловидност на приземните ветрове, по принцип това спомага за торнадо генезис, но в нашия случай като цяло вероятността е малка. Все пак не мога да кажа, че е напълно изключена, именно защото базата на облаците се смята да бъде доста ниска и ще имаме доста силна спираловидност в ниските слоеве от 0 до 3 км. И все пак като цяло не очаквам да имаме такива явления. А сега нека да разгледаме картата с акумулираните валежни количества по Европейския център по средносрочно прогнозиране, който се смята за един от най-точните модели. Това ще ни даде сумата от валежните количества, която е паднала за целия очакван период. В случая ще гледаме от 23 август чак до 1 септември. И нека да разгледаме сега, виждаме как именно на 25 срещу 26 започват валежи в, като цяло в Източна България, също така по планините тук по Стара планина, както и по планините в Югозападна България. Като в последствие виждате как на 27 именно над Черноморието започва да се акумулират по-големи валежни количества. И нека сега да отидем направо по-напред и да стигнем дори до края на сроковете. И към края на сроковете, които са до сутринта на 2 септември, може да видим именно зона на Черноморието, където се акумулирали по-големи валежни количества, също така и по планините в Югозападна България. Именно тук може да видите около Варна акумулираните валежни количества, които модела симулира, са от 45 до около 70 литра на квадратен метър за целия период, включително има такива валежи по Черноморието. Естествено, предвид, че гледаме за период от време, който е поне 8 дена напред, може да очакваме промяна, т.е. локацията на тези валежи може да бъде променена, може да имаме по-сериозни валежи и на други места в страната. Това ще бъде спрямо точната траектория на този циклон, който ще стационира дълго време в Черно море. Но към момента изглежда, че се задава валежен период за изтока. Като в следващите дни, когато имаме промени от моделите, а промени винаги има, защото атмосферата е много динамична и моделите не могат да я симулират с изключителна точност, особено когато става въпрос за период от повече от 4-5 дена напред, аз ще правя нови анализи и нови прогнози, за да ви давам най-точната информация. Това беше анализа, той бе изготвен от Димитър Томов, и очаквайте следващите видео от мен.